Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим един уникален автомобил Mercedes S-класа 550 V8 с двигател 5500 кубика с мощност 388 конски сили, произведен 2010 година, американски, с монтиран газов инжекцион King 8 цилиндъра OBD. Изпарителът, който монтирахме, е Magic с мощност до 450 коня, супер мощен и подходящ за автомобила. Дюзите са Valtech 30 с повишен ход на работа, монтирани под компютъра на автомобила и стават много дискретно. Компютъра, както казахме, е King 8 цилиндъра OBD с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, зависимост колко гориво изисква автомобила. Също така системата има изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Филтрите са монтирани на много лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано също много дискретно в пепелника на автомобила и въобще не се забелязва. Зарядното е монтирано в капачката на резервара и също е супер дискретно. С накрайника става много лесно зареждането на самата газ. Бутилката се намира на място на резервната гума и е с общ обем 79 литра. Чисто събира 58-9 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 300 км, което е много добър разход за този огромен автомобил. Цената на системата е приблизително 2500 лева и се изплаща за около 10 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраве.